Матрицата не ти краде времето, тя ти взима най-добрата енергия. И точно за това повечето хора никога не сбъдват мечтите си. Ние не даваме на матрицата остатъка си. Даваме и най-доброто си време. Сутрините. Фокуса. Енергията. Когато сме най-будни, най-способни, най-концентрирани. А мечтите ни чакат вечер, когато вече сме уморени. Не защото нямаме време, а защото нямаме енергия. Матрицата не иска таланта ти, не иска мечтите ти. Тя иска най-продуктивните ти часове. Рутината изсмуква волята. Решенията се взимат автоматично, ден след ден. Не защото си слаб, а защото така е устроен денят. Това не е заговор, това е дизайн. Дизайн за предвидимост, не за мечти. Затова повечето хора не се отказват от мечтите си. Те просто никога не ги започват с пълна енергия. Въпросът не е колко време имаш, а на кого даваш най-доброто си.